по темата Израел. Влизане с бутонките ли е това? Аз бих казал, че причините, поради които американският президент зае такава позиция, са две. В по-общ план това, разбира се, стремежа Съединените щати да се фокусират върху случващото се в Украина, защото в момента за администрацията Байден това е приоритет – задържането на Русия. Втората причина обаче можем да я открием, ако погледнем малко зад буквите, както се казва, и тя е, че ако погледнем така, какво прави Нетаняху, ако видим какъв е неговият политически курс, ще видим, че той на практика се опитва да реабилитира Доналд Тръмп в Белия дом. Защото Тръмп беше човека, който премести американското посолство от Тел-Авив в Израел, на практика призна, също в Йерусалим, на практика призна Йерусалим за столица на Израел. Това не е без значение за администрацията Байден и дразни демократите в САЩ. Значи с много голям интерес в Израел наблюдават случващото се в Съединените щати. То ще окаже огромно влияние върху начина, по който ще се развие и конфликта на място. Поне докато Нетаняху е премиер и от своя страна бих казал, че тази зависимост е двупосочна, най-малкото защото по същия начин Нетаняху може да окаже влияние върху това, за кого ще гласуват евреите на следващите избори за президент в Съединените щати. Направи ми впечатление друго, което казахте, че фокуса на американската политика е Украина. Да, точно така. Така е винаги за демократите. Какво го измерваме това нещо? Ако за демократите Русия винаги е основният стратегически опонент на Съединените щати, то за републиканците това е Китай в момента. Това е политическия консенсус, който съществува в Америка. Само че на кого помага повече с оръжие Америка, Съединените американски щати? На Израел, разбира се. Е, в такъв случай, след като помага повече на Израел, защо смятаме, че основен приоритет е Украина? По-скоро... Затова и попитах по какво го измерваме. По-скоро бих казал за самия Байден и за кръга около него, но в никакъв случай този кръг не може да претендира, че представлява всички демократи в Конгреса на САЩ. Господин Кючуков, има ли шанс да развее бялото знаме Нетаняху според вас след това изказване на Байден? Според мен не, но тук самата позиция на Съединените щати е предизвикана от факта, че те са в една изключително неуютна международна позиция, защото те започват да поемат голяма част от отговорността за продължаване на войната в Газа. Съединените щати? Да. Доколкото те са основния съюзник на Израел, доколкото те доскоро блокираха всички резолюции в Съвета за сигурност за ООН, но последната се въздържаха, което показа много значима промяна в тяхната позиция, тъй като там се изискваше незабавно прекратяване на военните действия в Газа. Проблемът е, че войната сама по себе си няма да реши конфликта. И тя, но от друга страна, тя ясно очерта, просто изкристализираха двете възможни алтернативи. Едната е дългосрочно решение, другата е дългосрочен конфликт с периодични войни. И още нещо, което е важно за позицията... Към кое от решенията се върви? Винаги стремежа е да се намери дългосрочно решение, още от 47-ма година с тезата за двете държави. И никога до сега не се е стигало до това. Няма гаранции, че сега ще се стигне, но има още един фактор, който важи за позицията на Съединените щати и за Европа. Конфликта в Близкия изток се превърна в своеобразен износител на омраза. На омраза към европейските общества и американското. На ислямофобия от една страна и антисемитизъм от друга страна. И тези обществени нагласи първо имат сериозен потенциал да създадат напрежение в страните и второ, те оказват влияние върху позицията на правителствата. Но според вас има ли промяна в американската политика спрямо Израел? Питам ви, защото израелските медии, доколкото четах, са усетили това нещо. Определено има промяна и тя не е от гледна точка на сегашния конфликт, където те като цяло поддържат израелската позиция, а от стремежа вече да се търси решение в посока две държави. Това, което Съединените щати бяха доста резервирани съвсем доскоро, а вече официално заявяват, че това дългосрочно решение може да бъде само в тази посока. Когато американският президент на практика призовава за временно примирие и то да бъде от страна на Израел инициирано, какво ще се случи реално, според вас, в следващите
дни? Разбира се, трудно е да кажем в дългосрочен план, но в краткосрочен план, конкретно на вашия въпрос, за мен от тук нататък се очертават два сценария за развитието на този конфликт. Първият сценарий е тази прокси война да продължи и това най-вероятно ще се случи след кратката оперативна пауза, която направи Израел, която беше точно с хуманитарна цел, тъй като Байдън оказа натиск върху Нетаняху. Но според мен това ще е просто кратка оперативна пауза. След това военните действия ще продължат. То призиве за няколко седмици, доколкото, нали? Именно. Така? За 7-8 седмици, каза Байдън. 6-8. 6-8, да. Да, буквално преди около 8 часа Хамас са отказали да освободят израелските заложници, което означава, че е твърде възможно скоро прокси войната да продължи. Сега има един втори по-неблагоприятен сценарий. И аз много се надявам да не се стигне там. Това е ако този конфликт прерасне от конфликт между държавен и недържавен актьор в война между два държавни актьора. Тоест, да кажем, ако Иран, примерно, влезе в тази война. Mm-hmm. Защото вече имаше сигнали от Ислямска република Иран, които бяха насочени срещу Израел, посолствата на Израел. Само по себе си това е негласно обявяване на война. Това е ултиматум от страна на Иран към Израел, което може да предшества нова криза. Но се надявам, пак казано, този сценарий да не се стигне, защото тогава вече почти сигурно е, че Америка ще се намеси пряко в региона. И тогава всъщност онези най-големи рискове, за които говорим по отношение на Украйна, ще се случат тук, в Близкия изток. Да, да. Между другото, под най-големи рискове имам предвид ефекта на доминото и, не дай Боже, Трета световна война. Или чак толкова да не навлизаме? Според мен, Трета световна война по-скоро би тръгнала от Тайван. Ами... не от Близкия изток. Обаче стане твърде международно. Не става въпрос, ако се намеси Иран и казвате, вие влезе и се влязат и Съединените щати в този конфликт, тогава? Въпросът е как ще реагира и Русия. Дали ще подкрепи Иран или ще остави Иран да се оправя сам с Израел? Един град, в който все още не е продължила, не е настъпила израелската армия, и това е Рафах. Това е последния град, който не е обхванат. Това ще се случи ли в следващите дни според вас? И каква е ситуацията там, в този град? Тя е доста важна всъщност за целия конфликт и развитието му. Съдейки по изказванията на израелските власти, да, те са твърдо решени да довършат до край тази операция. Цялата международна общност, между другото и Съединените щати включително, се обявяват против подобна акция. Дали това ще се случи и кога е трудно да се прецени. По-скоро очакванията са, че ще се случи. Но тук изниква точно този момент, за който вече стана дума и на чийто фон нещата изглеждат вече малко по-различно. За излизането на конфликта извън Газа, превръщането му между държавен и между другото, тук отново Нетаняху изигра много лоша шега на всички свои поддръжници, защото на практика той започна междудържавна война на територията на трета държава с атаката на консулството иранското в Дамаск, защото консулството, дипломатическите представителства, те по всички международни закони са територия на тази държава. Тоест Иран беше атакуван. И тук въпрос е каква евентуална реакция ще има от иранска страна и доколко Съединените щати ще успеят превантивно да предотвратят такава реакция. Буквално вчера президента Байдън каза, че ангажимента на САЩ е железен в подкрепа на Израел срещу Иран. Той специално подчерта срещу Иран. Направи това разграничение. Преди малко споделихте за лошия отзвук, който имат всички тези действия на Израел и този лош имидж, който лепват и върху Съединените щати, и върху европейските държави. Всъщност, можем ли да кажем, че целите на Хамас с онова влизане на 7 октомври в Израел са постигнати? Вижте, Израел доминира военно, но Израел губи политически със всеки ден война и между другото със всеки ден паралелна война в Газа и в Украина и ние, говоря за това, което наричаме Запада условно, ние също губим. Ние губим, защото ние изпадаме в ситуация на двойни стандарти, което Третия свят ни обвинява непрекъснато и освен това се получава едно защо много... Защо двойни стандарти? Защото по различен начин реагираме на това, което се случва. Иранския, по различен начин реагираме на това, Йорданския крал, и в Израел, така ли? Да, йорданския крал дори го дефинира пределно предметно още в началото. Защо живота на едно украинско дете е по-скъп от живота на 10 палестински деца?
Доколко са уместни тези сравнения? Сега, трудно може да направим сравнение между двата конфликта. По-скоро бих казал, че може да го направим по геополитическа линия, най-малкото защото с тази война отчасти се дискредитира както от една страна Израел, така от друга страна и Хамас. Но тук замисълът е много по-дълбок. И то е, че ако си спомняме преди войната, отношенията между един друг ключов актьор в региона, Кралство Саудитска Арабия и Израел, се бяха затоплили. И ако двете държави така бяха обменили взаимно дипломатически представителства, ако тези отношения бяха издигнати до партньорско ниво, това означава, че в един момент имаше реална предпоставка за разрешаване на арабо-израелския конфликт. Терористичните организации в региона не искаха това. Те искаха тази война да продължи по същия начин, по който по време на студената война терористите убиват египетския президент Ануар Ал-Садат, който води преговори за посредничество между Израел и останалите арабски страни. Така че, започвайки тази война, Хамас на практика осуети разрешаването на арабо-израелския конфликт и доведе региона до една ситуация на хаос, което устройва не просто Хамас, но и Русия, защото ние си спомняме, че делегация на Хамас посети Москва малко след като започна войната. Но пък от друга страна това оправдава ли начина, по който израелската армия действа? По никакъв начин. Хуманитарната криза, която предизвика, и до каква степен наистина може да бъде сравнявана агресията на Русия в Украйна с тази на Израел в Палестина? В първия случай става въпрос за агресия, в втория случай става въпрос за самозащита. Израел има правото да се защитава срещу терористите. Да. Тук, разбира се, това, което беше казано, е верно, но за съжаление и двете страни реагират огледално. Екстремистите от двете страни реагират огледално. Това, което беше споменато за арабските екстремисти, също се отнася и за израелските. Защото когато беше най-близко света до решаване на този проблем, в средата на 90-те години, когато се водеха преговори за признаване на палестинската държава между Израел и Палестина тогава, тогавашният пък израелски премиер, който беше постигнал това споразумение, беше убит от израелски екстремисти. Тоест, ние виждаме екстремизация от двете страни. Големия проблем е, че войната екстремизира. Със всеки убит палестинец или евреин се радикализират поне 10 такива. И също така, това, за което ставаше дума преди малко, това съдейства за допълнително разделение на света. Вече това, което в много отношения се казва the West and the rest, Запада и всички останали, то става все по-видимо. И за съжаление в наш ущърб. Всички говорят за мир, обаче очевидно интересите, които преодоляват през цялото това време, са интересите на войната. За съжаление, вече дори мира, той не просто изчезна като цел. Той дори и като термин от международните отношения започва да изчезва. Нашите усилия са насочени, и не само в този конфликт, да се подготвим за война, а не да предотвратим войни. Ирландия е на път да признае Палестина. Ще се случи ли това и очаквате ли ефекта на доминото? В смисъл, много от други държави от Запада да признаят. По всяка вероятност ще се случи, по всяка вероятност ще има ефект на доминото. Тук ще си позволя да се върна към това, което каза господин Кючуков. А именно, че винаги, когато има радикализация от двете страни на политическия елит, се случва нещо подобно. Да, Хамас са терористи, но в момента тази война е въпрос на политическо оцеляване за Нетаняху, защото той е в коалиция с хасидското крило в израелската политика, с ултраконсервативните евреи. И много добре знае, че ако той спре тази война, правителството му ще падне и неговата политическа кариера ще отиде в историята. Много е жалко, когато политическото оцеляване на който и да е лидер е свързано с животите, истинските животи на хора. Само да допълня нещо. 138 държави в света са признали Палестина. Сред тях е България, сред тях са редица западни държави, така че това е... Повечето държави в света са признали Палестина като държава. Много ви благодаря за този разговор. Любомир Кючуков и доцент Искрен Иванов. Прощавайте, Искрен Иванов, да. Кратко прекъсване, след което продължаваме с останалите теми.